Здравейте хора, това е четвъртия епизод от Огнен свят. Свят де. Човеко, искаш да видиш, бей? Не, благодаря. Браво, че не искаш. Май виждам нещо в... тука. Какво е това нещо и там, което е? OMG, Бум, това ти ли си? Как ме позна? Ти си една от уинксите. Как да не те позная? А за какво си тука? Защото моите приятелки ги няма. О. И целта ти е да ги намериш? Да. Иначе, да му кажа нещо. Тя е феята на огъня. Ако искаш се сприятелювай с нея, ако искаш не. Добре, тук са. Поне искаш ли да отидеме някъде около света или... не знам, първо да се преоблеча в нормален аутфит. Защото не мога да съм фея, хората ще ме видят. Ако така кажеш. Все пак, вие какво искате да правите? Не знам, просто търся за приятелките ми. Разбирам. Готова ли си за сега? Не, защото не намирам една част от аутфита ми. Където са панталоните? Още бъда с панталоните от сезон 1 и с блузата от сезон 2 да бъда. Добре, готова съм. Какво според тебе трябва да правим? Не знам, ти решаваш. Добре. Сега какво да правим? Не знам. Имате ли къща, защото в момента не съм в Алфея и... Да, имаме. Проблемът е, че трябва да споделяш с един. Или не? Ако искаш... Много ми липсват хора му за Лейла и Стела и техна и останалите. Айде да го да сега... Била съм сама на много случаи, ама... Спокойно ще ти помогна да ги намериш. Това ли ти е къщата? Да. Сладичка, розова. Може би любимия цвят на Флора. Да. Да ти покажа къде са стаите.
Добре. Това е моята, а пък това ще е твоята. Не спи на това легло обаче, тая където плюшката ми спи. О, като Кико. И той си има отделно легло. Да, разбира. Спи на това легло. Добре, лека нощ. Лека нощ. Леле. Нох, нещо. Чек, само имам нещо за Дафни. Какво се опитва да ни казва? Да ми казва. Да. Може и просто трябва да справя се много за нея и да. Ще отида да си играм на вода. Или не? Нещо друго да си грабна. Тия хора навънка са луди. Аз толкова са била изморена, че съм забравила да се преоблеча. Поне няма той да ме копира. Човек като играе на Брокейвен някой път, хората си мислят, че плюшката ми все едно ми е гадже. Си мислят. What the fuck, брат? Даже не си лича. Те не си мисля, че съм играл, брат. Гледай, това е изморителното. Еми вече се събужда.
Даже и да не е светло навънка, трябва да се оправяме, за да търсим приятелите й. Или ако е нужно, аз ще ги търся. Чакай, аз нали мога просто... Нали то облякох? Почти да си сплаша. Колата ми съм забравила да я паркирам, браво на мене, и ако някой влезне в къщата ми... Ако е чак толкова трудно аз да ги намерим, нашо трансформирам се на фея. Що не? Не. Това не е Сиреникс. I feel the power of the earth. Добре, трябва да спра пе. Swimming on the water motion with fairy wings. Near to the sea, I'll protect the ocean. I can fly. Ocean. I feel the power of the earth connecting with the deep part of me. Swimming on the motion. Suddenly I'm floating up the ocean. I can fly. Добре. Май съм готова, просто са ми нужни някакви обувки, че мога да приличам почти половината. I feel the ocean. Спряте. Ред, спаркли. Как? It's the ocean. This part of me. То са коледни обувки даже. Вау! Готова съм. И то вече е ден. Трябва да изчакаме за Бум обаче. Иначе Джаки, фея на... и аз точно не знам на какво съм. Моето пикси в момента го няма, ама ако е нужно да го има. Ето. Казваш ми, че трябва да ти помагам в борба. За какво да ти помагам? Защото си ми пиксито? Да. Хайде да събудиме Бум. Бум, събуди се. Добре. Събуждам се. Ние сега трябва да отидем да се биеме. Браво! Коя трансформация да направя? Ще направя Enchantix. Enchantix. Не знам, че... Може ли са... Magical powder. Magical power. Enchanted.
Той е на Boom. Добре. Enchantix. Нещо друго за Enchantix? Да, крилата. Enchantix. Чакай, тия крила са на Флора. Кой е Диего? Enchantix. Той трябва сега са на Флора. Рокси! Как? Enchantix. Тия крила. Кой е Диего? Enchantix. Май трябваше да потърся просто Boom, вместо така да гадая кой на кой. Boomix. Я видя, това е Boom Fairy Wings. А кога се знае, че са Enchantix? То трябва да са сега на Boomix. Защо да се ако пише Fairy Wings, а не Enchantix, бля. Wings, Boom Fairy от Dragon Wing. Добре. Ако така кажете, че. Готова съм. Къде си? В стаята съм. Добре. Сега ще ходиме ли? Добре. Само че трябва сами да ходим, без никой да ни кара. Да, разбира се. Просто трябва да намериме. Enchantix. Yes. Добре, първо търсиме Флора. Щом така иска. What the hell е това, брат? Добре, тогава ходим. Да. Помня, че някъде бяха при... Бум. Да. Ти си почивай, а аз ще ги бия. Ама ти си безполезна. Какво ми каза? Имам предвид, че можеш да се биеш сама. Ти не знаеш как се използват силите все още. Тогава не можеш. Ама. Аз съм героят в този сериал, не ти. Мисля, че са всичките в болницата. Защо си мислиш така? Защото... Добре, аз отивам в болницата. Ама после...
Не можах да пазя природата. Много съм гадна в силите си. Ах. Я видим дали някой има тука. Не. Някой? Има ли тука? Фора, какво ти има? Те ми взеха пиксито чата. И сега я нямам. Не. Тоето пикси поне все още е тука. Май трябва двете да се биеме. А къде е Бум? Бум в момента си почива. Защото и казах да си почива вместо сега. Чак толкова да я е страх. Благодаря, че ме спаси. Аз отивам в Рейнфея. Добре, ако там искаш. Да, защото ме е страх отново да идвам в този свят. О, мага, изплаших се. Следващата, която трябва да търся е Муза. Не знам как се... О, мага. Някой ще ме спаси ли? Like the ocean, I can fly. Леле, грешно беше. Сега са ме заключили тука. Знаех си, че беше грешка да... Чувам нещо от някъде. Може би е Муза. Не мога да стоя тук, страх ме. Чакай малко. Това да не е тя. Може би аз нещо виждам. Муза, тук ли си? Ете. О, благодаря ти, че ме спаси. Че ме спаси.
Насякъде търсих за екзит. Сега да си тръгваме от тука. Тя си тръгна право на нея. Тя поне знаеше път. Аз май ще отивам в родния си град. Че не мога да стоя тук още повече. Защо не? Всички хора тук са зли. О, добре. Това е малко странно. Защо всички са ги заключили, щом знаят колко добри са? То нямаше да има никаква логика. Според мене. Те можаха да си използват силите, нали? Къде другаде може да е? О, страх ме. Нямам никаква идея какво да правя. Тук поне някъде от външния свят, ама се опитвам да слезна долу, ще падна и ще си щупя един крак или нещо друго. То да не е тя. Може би. Ето те. Някой да ме спаси. Това всичкото беше трудно. Разбирам те, ама не можеш ли просто да отидеш долу? Не знам. Аз отново отивам в Солария. Поне да ме видят като принцеса. Ама родителите ми, защото са най-гадните, ме дадоха да се пусна и... Остава ми само да спаса Техна. Добре. В момента не знам къде съм. Според моите мисли съм в Брукивен. Ама също, по моите мисли, съм в хотел. Чувам я. И според моите мисли сега чувам някакво момиче. Мента не виждам никой. Явим. О, Техна, ето те.
Здрасти, поне ни спаси всичките. Да. Не, ако не беше за тебе. Еми хора, това беше целият Twinks епизод. Това е това, брат. Мога ли да си довърша епизода в спокойствие? Чао, до петия!